Като че ли всичко започна, когато 90-та година беше, в рамките то беше процес, не изведнъж, беше закрит киноцентъра и около 1500 души специалисти от всякакъв вид бяха оставени на улицата. Един от тях бях аз, разбира се, като вече оператор в студия за игрални филми. 90-та година или 91-та пролетта ми се обадиха двама приятели, Иво Драганов и Васил Гърнизов. Васко, с когото бях работил, той беше консултант на мои филми. Ми се обадиха и казаха, създали сме университет и те каним да организираш един курс, практически курс за кандидат кинаджии. Вече бях без работа кинаджийска и това ми дойде като, така, дойде ми от небето дар. И това е първата учебна година на новосъздадения нов български университет, 90-91 в пролетния семестър. Направих един курс с едно много такова смешно заглавие. Как да снимаме, какво да правим зад камерата, пред нея, такъв много обстоятелствено заглавие, за който се записаха 30 души. Това са първите ми студенти. Тогава университета не разполагаше с нищо. Мисля, че първите ми опити като преподавател бяха в мазето на 122 училище, в тогавашния музей на Пенчо Славейков, който беше на Раковски, сега не съществува. На базата на този курс, следващата учебна година, втората за университета, 91-92 вече, направих един двусеместриален курс на базата на този първия, в който записаха 90 души. 3 групи по 30 души. Тоест аз вече имах 6 часа на седмица работа с тези първите ми студенти. Те ми дадаха, както и разбира се, вече започващи да набира инерция университет, те ми дадоха основание, вече 92 година, да създам, мога да кажа смело, и да стартирам първата програма по кино и телевизия. Тя се наричаше, тогава имаше квалификационни равнища, кино на късите форми беше това първо квалификационно равнище, кино на късите форми. Реших, че трябва да започнем с това да обучаваме студенти как се прави къси форми, реклами, клипове, така. Вече в тази програма поканих мои колеги, приятели, преподаватели, с които да организираме, да реализираме тази моя идея за първата програма. Не мога да не спомена човек, който тогава застана до мене и дълги години до смъртта си, светла му памет. Това е професор Иван Георгиев, режисьор Иван Георгиев, мой колега от Витис тогава, който прегърна тази идея и рамо до рамо с него стартирахме тази програма. Първите колеги тогава в програмата бяха драматурзите Правда Кирова, по-късно Невелина Попова. Не мога да не спомена, значи основен режисьор беше Иван Георгиев, не мога да не спомена колко оператори минаха през тази програма и отдадоха своя труд на програмата. Това бяха Виктор Чичов, дълги години Христо Тотев, Христо Бакалов, Ивайло Пенчев, Боби Джидров. Така стартира, така започна всичко в началото. Първите създатели на програмата по реклама бяха Стефан Серезлиев, след това Галя Младенова, Христо Катанаджиев, инженер Лучия Илиева създаде второто квалификационно равнище, така наречено менеджмент в рекламата. По-късно, вече в началото на 2000-та година, поканените по-млади преподаватели колеги, един от тях, Кристиян Постаджан, създаде и беше автор на магистърската програма по реклама. Вече последствие се развиха, след като стартираха и успешно се развиваха бакалавърските програми,
стартираха магистърски програми на базата на произведените бакалаври, като магистърската по кино и телевизия създаде Мариана Евстатиева, светла и памет, Биолчева, програмата по кинодраматургия Светла Христова и така нататък до днешното състояние на департамента, който всъщност е най-големия в Нов български университет, като мисля, че към днешна дата в него се обучават повече от 1600 студенти. Аз се казвам Кристиан Постаджиян, занимавам се вече повече от 25 години с реклама и имам щастието по-голямата част от този период да е прекарана тук в Нов български университет и по-конкретно в департамент кино, реклама и шоу-бизнес. Станах част от департамента през 2005 година като хоноруван преподавател, а малко по-късно по покана на професор Людмил Христов и с голямо вдъхновение от всички останали, разбира се, колеги в екипа, през 2010 година станах сред основателите на магистърска програма Рекламен менеджмент и покрай това и щатен преподавател в МБУ. Разбира се, към днешна дата няма как да подмина имената на моите, аз ще ги нарека, любими колеги. Това са Даниела Кадийска, Боряна Гигова, Иван Христов, които също заедно в екип изключително успешно, вярвам, развиваме както бакалавърската програма по реклама, така и магистърската ни програма, която се казва Рекламен менеджмент и визуален брандинг към днешна дата. За мен е изключително важно обаче тези две програми, бакалавърската ни по реклама и магистърската по рекламен менеджмент и визуален брандинг, да бъдат позиционирани точно в департамент кино, реклама и шоу-бизнес по една проста причина. Рекламната комуникация въздейства изключително много именно чрез едни инструменти за визуализация и именно тези инструменти за визуализация са теми, които се обсъждат много интензивно в останалите програми в департамента, каквито са, разбира се, графичен дизайн, фотография, кино, анимация. Това студентите да се обучават на едно място, особено когато вече има и тази техническа възможност и техническо пространство. Тук, разбира се, няма как да не спомена радиотелевизионния център, лабораторията по графичен дизайн, лабораторията по фотография. Това дава наистина една 360 градусова, ще я нарека, орбита, около която всеки един студент може да много успешно съществува и гради познанията си. Нашият стремеж е в програмите по реклама, и изобщо смятам, че това е стремеж на всички колеги в департамента, е да има обсъждане на много казуси от практиката, защото смятам, че обучението по реклама и изобщо обучението в аудиовизуалните изкуства и комуникация е много ключово да става на терен, да бъде с богата практика, разбира се и със съответната теоретична подложка, но много сериозна практика, така че смятам, че това, което изключително много отличава Нов български университет, изключително много отличава департамента и преподавателските подходи. Това е именно в търсенето на този тип приложност, този тип показване на теорията през реални казуси. И това е нещо, което в програмите по реклама се опитваме да правим по много и най-различни начини. Разбира се, на първо място това е различни преподавателски методи, участието на гост-лектори в различни курсове и естествено, може би нещото, с което най-много се гордеем. Това е един проект Рекламна академия. Той съществува вече малко повече от 12 години и в него ние срещаме университета, срещаме студентите с различни изявени експерти в рекламната комуникация. И най-важното е, че тези хора имат възможността да общуват помежду си, да споделят различни добри практики и не на последно място, това е една страхотна кариерна платформа. Няколко стотин студенти вече работят в рекламната индустрия, именно благодарение на програмите по реклама, на тази свързаност между програмите на департамента и практиката и подобен тип платформи, каквато и Рекламна академия.
последните няколко години ние стартирахме още една инициатива, бих казал поредната страхотна инициатива на департамент кино, реклама, шоу, бизнес. И това е един проект рекламно междучасие, който е насочен изцяло към ученици. Това, което ми прави впечатление е, че като че ли идват едни поколения, които още от малки са намерили своето вдъхновение и желание за развитие. Това, разбира се, е страхотна новина. Аз смятам, че тук и хората, които изключително много са дали за това този департамент да изглежда по начина, по който е, сред първата вълна създала този департамент. Мисля, че това бяха едни хора, които изключително много ни научиха нас, тези, които малко по-късно дойдохме в департамента, 10 на години по-късно, именно да се оглеждаме и да обръщаме внимание на тези детайли и да бъдем подобен тип комплексни хора, които умеят да бъдат добри професионалисти, но преди всичко са добри хора. Така че това е моето пожелание към абсолютно всеки, който по един или по друг начин се докосва до нашия департамент, до нашите програми, до Нов български университет. Бъдете добри хора, това винаги много помага в живота и не винаги нещата са само на професионална база, но и преди всичко на личностна. Графичният дизайн, започвайки от София Шишманова и Ивелин Стефанов, след което се привлякоха много млади и качествени преподаватели. Един от тях, не мога да не спомена, настоящия доцент Илия Кожухаров, декан на бакалавърския факултет, който организира много силен екип от графични дизайнери около себе си. И това е, мисля, че една от най-мощните, най-големите програми в университета, с, мисля, повече от 500-600 студенти по-настоящем във всичките й форми. Аз ще започна малко по-отрано, всъщност от миналия век. Аз съм бил студент тук. Започнах работа, когато завърших бакалавърска и магистърска степен и почнах докторантура. Това се случи 2003 година. Много се радвам, че можах да бъда и съм част от такъв страхотен екип, който се променя непрекъснато. Чудесни спомени и реално от тогава, откакто започнах с докторантурата, не съм спирал да развивам и да горя в това, което правя. Като студент от първите випуски, основателите на програмата съответно бяха и нашите преподаватели и ментори. Някои от тях, за съжаление, вече не са между нас. Професор София Шишманова, професор Димитър Тасев, професор Христов, професор Иван Георгиев. Те определено са дали така основата на нещата, за която много им благодариме. Материалната база е един от ключовите фактори и аз мога да говоря и като студент и впоследствие като преподавател. Определено поддържаме най-добрата техника и тогава беше така и сега е така, но с последните софтуери, съответно с най-новите тенденции в технологично отношение и гледаме непрекъснато да развиваме и да поддържаме наистина това ниво, защото няма как да работим с по-остаряла техника, няма как да работим с неща, които вече не вършат работа. Естествено, тук креативизма и така креативността най-вече на студентите е ключова, но пък без така изпълнителски инструмент няма как да излезеш въобще на пистата на трасето, за да се състезаваш. Начините на обучение са изключително модерни и всъщност отдавна не можем да кажем, че провеждаме лекции. Ние буквално дори може да се каже, че всяка една лекция е и уръкшоп, изключително практически насочена. Коментират се тенденции, коментират се проблеми, които са тук и сега, които ги виждаме около нас. Хубавото на нашата специалност, както и на останалите в нашия департамент е всъщност, че ние може да видим и проблемите, и добрите примери буквално около нас. Те са навсякъде около нас, във всички медии. Нали, като се почне от дигиталните медии, като се премине през останалите, т.е. те ни заобикалят. Дори да излеземе навън на тротуара, също може да видим и добри, не толкова добри примери и съответно ние се стремиме непрекъснато да
ги коментираме, самите студенти да имат собствено мнение, да може да се организират дискусии, т.е. всеки да изразява мнението си, защото все пак в нашата работа има и доза субективизъм, но пък сме се обединили около идеята да работят нещата, т.е. изкуство, което работи. Работи в името на това да създава имидж, да създава все по-добри продукти, да създава все по-добри впечатления върху потребителите и съответно да изпълнява съответните маркетингови цели, които са нужни. Така че в тази гледна точка и в тази посока развиваме изключително много и програмата, и курсовете. Сега в момента даже буквално инициираме и нови курсове, които съответно ще бъдат изключително модерни, залагаме на нови технологии, залагаме на VR очила, залагаме на 3D, 4D вече в случая. Въобще като цяло гледаме да водим процеса, а не да го следваме. Не на последно място, програма графичен дизайн е от 10 години вече една от най-желаните, да не кажа най-желаната програма в целият университет. Стремим се тези изяви и всякакви други workshopи, семинари, събития и така нататък да са колкото се може повече и по-често. Провеждаме всякакви. Съответно и работни проекти, и изложби, даваме поле за изява, неща, които са изключително ключови за тяхното самочувствие. Най-малкото е и когато видиш талантлив студент, наистина удоволствието е безкрайно. Правиме много срещи с работодатели, правиме и много семинари, съответно колаборираме си и с другите програми в департамента и в университета, когато имаме така общи цели. Наистина сме доста интердисциплинарни, каквото всъщност е и основното предимство на нашия и департамент, и университет. И е важно да се каже и нещо, което мене много ме привлича като преподавател, е, че всъщност ние изграждаме общи екипи. При нас няма разделение на студенти-преподаватели. Ние работим заедно и това е една наистина чудесна симбиоза, защото и заедно се учим, и заедно вървим напред. Нещо, което със сигурност е доказало така във времето си, че е един много работещ процес. 94-5 година дойде Динамир Предов и фотографията. Той разви програмата, той е създаде реално. Той е създател на програмата. Програмата я започнахме през 1996 година. Стартирахме основно хората, които бяха първоначалният и главният екип, които формираха програмата, бях аз и госпожа Янка Кюркчиева, която има изключителен принос към подсигуряването на програмата, защото тя беше преподавател в тогава техникум, а сега гимназията по полиграфия и фотография, и беше написала 2 учебника, основни, фотографска химия и по фотографска техника, които легнаха и в основата на курсовете, които тя водеше в нов български университет. Постепенно към програмата, освен Янка Кюркчиева, привлякохме и доцент Петър Абаджиев, а по-късно доцент Живко Арабов. Съществен принос имат и Валентин Киров, артист на ФИАП, фотограф-художник и един от най-добрите ни рекламни фотографи. Разбира се, основните трудности идваха от това, че трябваше да се напишат много документи. Наред с организационната работа по рекламата на новостартиращата програма, която е свързана с набирането на студенти, трябваше да се осигури и необходимата база, която в началото, разбира се, беше една стая 2 на 3 квадратни метра, където от преподаватели и от наши спонсори осигурихме необходимият
минимум от фотоувеличители, защото когато стартира програмата, обучението, а пък и фотографията беше, както го наричаме днес, аналогова. Или се работеше на филмови ленти, филмовите ленти трябва да се проявят, след това с фотоувеличители да се копират съответните изображения върху фотохартия, да се проявят, да се фиксират, да се изсушат. И целият този процес трябваше да бъде извършван някъде. В малко по-късен етап се преместихме в сградата на библиотеката, където на времето се е помещавала фотолабораторията на АОНСО. Тя се е занимавала основно да репродуцира всички броеве на вестник Работническо дело и на вестник Народна младеж. Всичко това е снимано, архивирано и съхранявано за целите на тогаващата ръководна БКП, Българска комунистическа партия. В началото програмата стартира като рекламна и художествена фотография, по-късно само като фотография. След това се създаде и магистърската програма фотографско изкуство. И така програмата има сегашния си вид. По-късен етап се включиха Енчо Найденов, Ангел Коцев, Петър Бакалов трябва да споменеме. Трябва да кажем също и, че дълго време в програмата преподаваше и Сашо Нишков. Това са все известни имена. Енчо Найденов е един от най-известните ни модни фотографи. Снимащи мода. Нишков снима основно студийна и рекламна фотография. Разбира се, привлякахме и фактически със съществен принос към програмата и Антуан Божинов, който в момента преподава в програма журналистика в Софийски университет. Нашата програма активно си е сътрудничала с програмите кино, с програмите реклама, с програмите по графичен дизайн. Основното, това, което примерно аз съм се опитвал да преподам, е, че трябва да се комбинира технологията с овладяването на изисквания от основите на кавалетните изкуства, на графичния дизайн, на живописта. Трябва взаимно да се припокриват и взаимно да се използват. Но това, да речем, е за касае пикторалистичната фотография. А иначе основното, което сме се опитвали да накараме студентите, е да анализират и да синтезират. Значи това е едно така основно изискване. И друго основно правило е, че техниките и технологиите непрекъснато се развиват и ние трябва да се развиваме паралелно с тях. Казвам се Енчо Найденов. От дълги години съм комерциален фотограф, снимам основно реклами. И в университета преподавам, може би, малко отколкото снимам. Над 20 години ще станат вече. Може би почти от самото създаване на програмата се намирам в университета и преподавам в нея. Фотографията е изразно средство. Фотографията е начин автора да покаже какво мисли, какво го вълнува, чрез снимки. Много често хората, които се занимават с фотография, се занимават с друг вид изкуство, макар че фотографията сама по себе си изисква различни умения от това, примерно да си художник.
Генерално за мен фотографията е начин за себеизявяване. Тоест имаш нужда като артист да кажеш нещо на хората, искаш да покажеш нещо и това е начинът, по който ти го показваш. Как се реализират студентите на Нов български след като завършат? Студентите от нашата програма, тези разбира се, които искат, се реализират доста добре. В почти всички сфери на комерциалната и семейната фотография имаме наши представители от почти всеки випуск. Така че мога да кажа, че за дългите години, в които преподавам и съществува програмата, ние сме генерирали немалко професионалисти, които са в реалния живот и в реалния бизнес навън. Фотографията е незаменима там, където е необходимо да се остави спомен, там, където е необходимо да се остави визуален документ. Очевидно това е репортажа, спортната фотография, ако искате. Дори семейната фотография в голяма степен е незаменима, защото хората са различни един от друг и моята семейна снимка не е вашата семейна снимка, така че в тези области със сигурност не можеш да замениш фотографията с нещо друго. Рисунката, примерно, да направиш един портрет на едно семейство, не е също като да направиш снимка на това семейство. Най-малкото, защото снимката е един кратък момент от тяхните взаимоотношения, доколкото рисунката, понеже се прави в доста по-дълго време, то е по-скоро едно съзерцание на техните отношения. Едно от основните качества, които трябва да притежава един фотограф, е да вижда. Тоест, когато погледне вас или погледне дадена обстановка, да види кое е интересното, кое си заслужава да бъде показано, откъде си заслужава да бъде показано и може би най-тежката и най-трудната за научаване част е светлината. Откъде пада светлината, как светлината би била интересна, как да хвана светлината, така че кадъра да стане по-интересен. Тоест да се научи да вижда едно от най-важните качества. Второто качество, което трябва да притежава, е обща култура. И то не е само визуална обща култура, но може би включително и обща култура, свързана с обкръжаващата среда, с това какво се случва в момента, кое е интересното, какви са тенденциите. И може би това, с което винаги се започва, аз го слагам на последно място, защото то е задължително, това са техническите умения. Няма как да правиш фотография без да имаш необходимите технически умения за постигането й. Тоест, изразните средства, техниката, с която се работи, неизбежно. Това трябва да се научи. Всеки един фотограф трябва да има начин да изгради някакъв собствен стил, да е различим на пазара, защото няма по-пагубно от това да снимаш като някой друг или като твоите снимки да има още много, защото кой би платил за снимка, която всички имат? Много често хората комбинират фотография и видеография, до някаква степен са по-близки, но понякога се прави сравнение и видеография и кино. Видеографията включва в себе си почти всички изразни форми на заснемане на движещо се изображение, които не включват игрално кино. Тоест, когато ние говорим за сюжет, нещо, което е с измислена линия, обикновено там отиваме в полето на киното. Видеографията най-често се занимава от сватбени видеа до корпоративни видеа. Понякога може да е някакъв вид документално видео, което да се заснеме. И затова по-скоро е въпрос на съдържание. Не толкова на визуални средства, колкото какво казваме. Фотографията е обикновено е статично изображение, както казва моят любим режисьор Жо Романов. Фотографията компресираш една случка в една 500 от секундата. В нашата програма по фотография и видеография ние всяка седмица имаме немалко практики в самите лекции и часове. Тоест нашите студенти снимат задължително всяка седмица по няколко пъти. Извън това те имат свободен достъп до нашото студио и могат да снимат в извън учебни часове курсовите си проекти, които искат. Отделно на това ние правиме различни workshop и семинари, на които също практически показваме неща и те също участват в заснемането. Най-голямото мероприятие, което прави нашата програма е фотографска работилница 2 пъти годишно. Каним външни, много изявени автори в областта на фотографията, видеографията или киното да проведат workshop с нашите студенти в рамките на няколко дни. Доста посещавано и доста добро събитие. Другите събития, които реализираме в нашата програма, са поне 2 ежегодни
изложби. Дебют, където представяме нов автор, понякога по двама, и задължително годишната изложба, която е не само в нашата програма, ние сме отворили за целия университет и примерно в изложбата, която сега идва, половината са нормално фотографии, има доста от киното, има от графичен дизайн, има от рекламата, има от психология на английски. Тоест фотографията е изключително разпространено хоби за много хора, така че ние организираме и такава ежегодна изложба. Моето лично мнение е, че реализацията на един студент, след като завърши образование, до огромна степен зависи от самия студент. Ако студента живее с мисълта, че излизайки от университет с диплома и него го чакат някъде с отворени обятия, не е така. Ти се бориш през целия си живот да се доказваш и да се реализираш. Затова още докато учиш е добре да се ориентираш какво искаш да работиш, къде искаш да се реализираш, да установиш контакти. Едно от големите предимства на това човек да е в университет, че установява много контакти с хора от бранша. И ходейки на практика, които ние също имаме, или стажове, ти виждаш къде е твоето място, ако имаш желание. Разбира се, някой установява, че след 4 години образование това не е тяхното и стават, примерно, куратори на галерии, което няма нищо лошо. Тоест, ти трябва, докато учиш, да се ориентираш с това какво искаш да работиш, за да може, когато дойде момента, ти вече да имаш връзките, да имаш контактите и да отидеш и там да се докажеш, че ти си качествен кадър. Тоест, реализацията зависи на първо място от желанието на студента, от амбициите на студента, разбира се, и от уменията, които ти придобива в образованието. Спомням си една среща в началото на 90-те години, когато на улицата, дори си спомням къде точно, над радиото на Драган Цанков, срещнах един мой колега. Той тогава се казваше Людмил Христов, а не се казваше професор Людмил Христов, имаше друго малко име. И Людмил ми каза, тук започваме една наука инициатива, какво ще кажеш? И аз подскочих от радост, защото студията още работеше, анимационната в София. Бяхме направили много опити да привлечем млади хора към анимацията, бяхме правили опити в Художествената академия. Така че това беше попътно и ме интересуваше. Спомням си, че писахме дори препоръчителни писма за началото на университета. Тоест, мога да кажа, че съм в университета преди самото му начало. След това мина известно време, дойде време да се открие тая специалност анимационно кино и беше естествено да се опитаме да направим първи екип. Както казах, тогава работеше още студията анимационната, а Нов български нямаше сграда и това беше един, нека да го нарека, първоначално романтичен период на специалността, където се разхождахме из цяла София. Спомням си Старата художествена академия, спомням си други сгради и тогава идеята да се преместим в двора на киноцентъра и в имотите, в кавички, бяха много странни, на анимационната студия, дойде съвършено естествено. Така че няколко семестъра бяхме в началото в студията анимационната с огромен ентусиазъм на всички колеги. Не си спомням човек, който тогава да не работеше в началото на програмата. Те бяха и Ники Тодоров, и Слав Бакалов, и Митко Петков, Витко Боянов. И го казвам с тъга, защото всички изборените вече ги нямам, отидаха си. Но ентусиазма им в началото на програмата беше изключителен. Палю Веженов си спомням. И разбира се тогава Иван Василинов, който също не беше професор Василинов, а беше Иван Василинов. Иван беше директор на студията и много любезно участва в предоставянето на сградите за Нов български, за да можем да се занимаваме по анимация. По-друго си спомням от това време ентусиазма на първите випуски. Може би защото бяхме по-близко в годините.
Нямаше тази огромна разлика от 50 години, която е в момента между мен и студентите. И това бяха много, много силни студенти, много добри художници, много добри аниматори. След това естествено дойде развитието, след това изведнъж нов български с новата сграда и с целият този устрем, който получи през годините, се превърна в нещо съвършено различно, в нещо друго, в институция. И така продължи напред. Една случайна среща може да предопредели живота на човека и да го прати в различни посоки. Специално за университета моята среща с Людмила беше определяща и тя е много важна за мен и затова съм я запазил като спомен добър. И тук трябва да кажа със сигурност една дума за хората, които построиха университета в основата. Аз не съм между тях, аз съм един от първите, но в една малка специалност, докато много хора вложиха усилието на живота си в тая конструкция нов български. Аз съм горд, че съм част от нея, но не съм в основата, както се казва. Много от нашите студенти, от най-добрите, това, което говоря, направиха, тръгвайки по собствен път, направиха проекти през Националния филмов център, през годините. Много висок процент работят собствени филми, работят в фирми, които се занимават с анимация. Част от тях със сигурност работят много добре зад граници, така че ние правим едни много добри професионални хора, които най-важното е техния личен мотив. Към всичко това бих могъл да добавя и нещо, което е много имагинерно, което не се обяснява. То става с годините сигурно и мога да го говоря само от първо лице. Усещането за това, че през годините си се научил да разбираш, да определяш, да говориш, да чувстваш по някакъв начин хората и студентите. Вероятно в общия смисъл това по някакъв начин се нарича педагогика, това по някакъв начин се нарича умение да се правят професионалисти. И мисля, че това е много важно. Поне за мен това беше изключително важно. За 30 години не само, че променихме хората, променихме и себе си. Ние двамата завършихме в Холандия и всъщност получихме нашето образование там. И когато се прибрахме отново в България, това беше 2006 година, получавахме така предложение да се включиме в Художествената академия и тук към Нов български университет да започваме да преподаваме, но някак си, може би тогава не бяхме озрели за тази идея и много смело отказвахме. И се занимавахме, нали, създавахме наши филми, създадохме Компот колектив, преди това работихме от името Финфилм и вече в един момент преди тези 7-8 години някак си дадохме сметка, че дори и професионалното ни развитие, нали, преди да преподаваме, ние се свързваме с много млади хора и всъщност гледаме да ги насърчаваме да намират авторския си път и това има много допирни точки с преподаването. Тоест, озряхме да станем преподаватели. Другото нещо, може би, което е интересно за преподаването, и аз го установих някакси само себе си, че с годините опита, който човек натрупва и познанията, които има, седат в безпространствието на неговата глава. А когато трябва да се опиташ да комуникираш това познание, тогава вече с други хора, тогава вече трябва да го систематизираш. И всъщност, когато аз дойдох тук, започна този процес на систематизиране на това, което не знаех, че знам дори. Защото трябваше да го вкарам в някаква форма, която става за споделяне с други хора. И всъщност за мен това беше, може би, едно от най-интересните неща, които се случи в този момент на преминаване към преподаване.
Според мен програмата винаги се отцветява и се променя от опита на преподавателите. И аз мисля, че нашата програма анимация е всъщност ужасно богата заради опита на всичките преподаватели, които през годините са се включвали. Основател на програмата е професор Анри Кулев, един също от много важните хора, които са от началото на програмата, е професор Иван Веселинов, който е над 90 годишен и все още преподава. Това, което смятам, че е малко по-различно и може би то дойде с нас, е изкарването на студентите и на различни такива майсторски класове и мероприятия на по-международно ниво. Може би защото ние сме завършили извън България, това за нас винаги е било важно, да се измерваме и да общуваме с колегите ни, айде да не кажем от света, то поне от цяла Европа. Ходенето по фестивали. И това общуване ние успяхме да го предадем и на студентите с различни, разбира се, инициативи, които измисляме. Някак си да усетят, че не е само локалното и националното ниво го има, но тъй като анимацията е много нишова и малък отрасъл на киното, много нишово изкуство, е много така здравословно и добре да се възприемаш така в по-голямото световно международно анимационно семейство, което също не е много голямо, но дава повече увереност и е хубаво според мен. За мен е изключително ценно и характерно за програмата анимационно кино в Нов български университет е това, че тук по един или друг начин преподавателите са автори и всъщност това, което аз намирам за ценно е, че програмата е насочена към това да се възпитават такива автори. Да се възпитава авторство. Да се възпитава някаква индивидуалност, да се показва индивидуалност. Защото в анимацията човек може да се изрази като занаятчия, също така, просто да стане майстор, аниматор, който би могъл да хване и да анимира какъвто и да е стил, каквото и да е изображение. Но също така човек би могъл да тръгне и в другата посока на авторството. Мисля, че за нас с Весела и не само за нас с Весела, но и за нашите колеги в програмата авторството е някакси основното нещо, от което ние се интересуваме. В тази лаборатория имаме прекрасно пространство, което е оборудвано също така съвсем съвременно. Има възможност да се създават анимационни филми в най-различни техники. Има станции, които са за компютърна рисувана анимация, станции, които са мултиплан, за изрезкова или друг вид рисувана анимация с аналогова техника. Имаме цялото това осветление и възможност за куклена анимация, така че се опитваме да стимулираме и да насочваме студентите наистина да пробват всички възможности на този медиум, на анимацията. В университета работя от 2005 година. Точно бях завършила втория си филм, когато професор Веселинов ми се обади с предложение за работа в лабораторията по анимационно кино. И именно заради това, че имах вече някакъв опит с продукция на 2 авторски филма. Техниките, които изучават студентите в програмата, са в голямата си степен по-традиционни. Изучават се и компютърни техники за създаване на анимация, включително 2D и 3D. Като 3D-то е по-скоро само частта фокусирана върху работа с анимационно движение. Не включва целият производствен процес на 3D анимация.
От 2010 година организираме анимационна работилница в село Варвара, област Бургас, където каним специалисти от други държави, които да подготвят студентите отново с специфични традиционни техники. От 2011 година подпомагаме връщането на Световния фестивал на анимационния филм. Голяма част от преподавателите от програмата участват в това събитие. Доброволци и студенти се включват. Другите неща, които организираме, това е международния анимационен маратон 10 филма за 10 дни, който започна през 2013 година. Организираме го заедно с Колежа по изкуства към Единбургския университет. Това представлява онлайн маратон, в който в 2 поредни седмици студентите имат 24 часа на разположение да измислят и реализират кратък анимационен филм, който да качат в видеоплатформа и там качваме продукцията на студентите, които създават по време на маратона. Качваме, разбира се, и други продукти, отново създадени от студенти на програмата. И този маратон се разрасна, започнаха повече университети от Европа да участват. В някакъв момент поканихме колеги, които се занимават с филмова музика. Техни студенти започнаха да пишат музика за филмите, които аниматорите създават. И по този начин се изграждат добри професионални връзки между студентите по анимация и тези по музикална композиция. Благодарение на това, че имаме радиотелевизионния център и студио за звукозапис, все по-често се случват такива общи проекти, в които студенти от двете програми да работят заедно. Професор Анели Кулев беше започнал да кани негови колеги, други изявени режисьори, които да преподават в програмата. Ние бяхме в средата на втори курс, когато той покани Иван Веселинов, режисьора Иван Веселинов, който беше директор на студия за анимационни филми София. Зае се и административно с организацията на учебния процес, с въвеждането на нови курсове. Започна да развива много повече програмата. Занимаваше се сериозно с това нещо. Той отдели така много голяма част от жизнения си път тук на развитието на програмата по анимационно кино. Беше поканил и Стоян Дуков, друг от изявените режисьори в българската анимация. Слав Бакалов също преподаваше няколко години тук в университета. И благодарение на връзките, на контактите на тези хора, така успяхме да направим едно много силно ядро в програмата по анимация. Тогава се направиха много хубави филми, които пътуваха по фестивали, печеляха награди, благодарение на този екип. Като завърших в Чехия, започнах работа в студия за анимационни филми София, където направих дебюта си като режисьор с Момиченцето, котенцето и стенния часовник, един детски филм, и след това продължих други филми. А пък в Монтон Български университет започнах в 2009 година. Тогава ме покани професор Иван Веселинов. В началото преподавах постановка на анимационния филм, в последствие създаване на анимационен типаж. С първи курс имах анимационна стилистика, както и техники в анимацията преди компютъра. Идеята за анимационния типаж, като средоточи изобщо на анимационното изкуство, през което минава всичко, това беше неговата дисертация. Той прекрасно направи тя основата на тази книга. Няколко примера.
Лява илюстрация на Гюстав Леопард, а втясно кадрът на Пол Буш, неговата история. За нашата работа допринесе много и възобновяването на Варненския фестивал през 2011 година, където нашите студенти имаха възможност да сверят часовниците с свои колеги студенти от други държави, да видят какви филми правят те. Също така там започнахме да организираме всяка година студентска изложба с работи на наши студенти, което да бъде един допълнителен стимул за тяхната работа. Много успешно ги ползваме и в анимационната работилница, която започнахме да организираме от 2010 година в село Варвара, където след фестивала каним известни и изтъкнати автори на анимационното кино от чужбина, които там в продължение на една седмица предават своя опит и знания в тази област на нашите студенти. До сега там са били Прит Пярн от Естония, Олга Пярн, Александър Петров, Аби Фежо от Португалия и Иржи Барта от Чехия, който там имаше такъв workshop или анимационна работилница с куклена анимация и смятаме и занапред тази традиция да бъде продължена. Всеки втори вторник в университета, в кинозалата организираме анимационни семинари, където може да бъдат разглеждани филми, създадени от наши студенти, или пък да представим някой известен автор от нашата анимация или от чужбина. Тези семинари имат доста добра такава образователна цел. Студентите разширяват им кръгозора и също така, когато се представят свои филми, това също е много полезно, защото те обикновено ги представят пред публика, макар и от техни колеги, придобият по-голяма смелост, желание да представят нещата си пред публика, защото анимационен филм ти не го правиш за себе си, а го правиш преди всичко за публиката. Да се научат да погледнат своят филм от окото на зрителя, от гледна точка на зрителя, и по този начин това ще им помогне да си направят по един по-добър начин нещата. С развитието на тези 5 програми, които стартираха в рамките на 2-3 години, началото на 90-те години, се развиваше и материалната база на Нов български университет. Мисля, че вече края на 90-те години ние се преместихме в настоящата сграда на бившето АОНСО. В началото университета не имаше различни помещения, в които да изпълняваме, да осъществяваме преподавателската си дейност. Къде ли не съм преподавал. Много важно е да се спомене, че тогава и в нас преподавателите, и в ръководството на университета, в лицето на основателите, като професор Богдан Богданов, като професор Веселин Методиев, като Васил Гарнизов, хората, които създадоха и вдъхновяваха и даваха тласък и развиваха университета, мога да кажа, че бяхме изпълнени с огромен ентусиазъм, който се предаваше на студентите, независимо от недобра техника, от липса на много неща, ние компенсирахме със страхотен ентусиазъм и това мога да кажа смело в моята област кинаджийската, че се отразяваше в продукцията на тези мои първи студенти. Дълбоко се извиняваме на всички заради проблемите с звука, но ще го намерим този звук. Много ви молим и още малко търпение. Цялата ми тържествена реч изчезва. Дали сами разбирате? Кръщаваме. Но ако искате просто спомнете, действително сигурно ще има още 5 минути. Ако искате, изпушете по една цигара или изчакайте. Както? Мога да кажа, че те правяха изключително качествени филми, много интересни, с много свежи идеи. И първите випуски, които създадохме, които тръгнаха и които излязаха от Нова българска програма Кино и телевизия, днес е един от най-успешните реализатори на игрални филми, на телевизионна продукция, във всичките сфери на филмопроизводството и телевизионното производство. Все повече с годините се опитваме да направим един баланс между теория и практика, дори би казал спокойно, че стремежа ни е да има превес в практиката. Не смея да кажа, че предпочитам студентите да могат повече, отколкото да знаят,
По-скоро искам да могат бързо да реализират това, което са научили в аудиторията. Да могат бързо да го приложат в практиката. И мисля, че това се случва при нас. Давам си сметка, че създаването на умения и практически навици е един дълъг и сложен процес. Но съм убеден, че поне в нашите програми създаваме началото на това. Мога съвсем така убедено да кажа една статистика, която съществува. Около 40% от нашите студенти, говоря за кино и телевизия, за реклама, за фотография, всичките програми, се реализират още от втори и трети курс в практика. Започват да работят в практиката. Разбира се, това се случва с най-добрите от тях, тъй като си давам сметка, че има една част, която може би по комплексни причини по-трудно се реализира. Но най-добрата част от нашите студенти започват да работят по професията си още от втори курс. Контакта с млади хора при всички случаи е изключително ценно нещо за хора вече в моята възраст. Продължавам да се чувствам полезен в контакта си с студентите, тъй като получавам много често обратна връзка за това. Не съм спирал да възприемам от тях това, което ги интересува и вълнува. Всяко поколение със своите желания за промяна, за въвеждане на нови изразни средства, за ползване на нови технологии, които се развиват с всеки месец, всеки ден, бих могъл да кажа все повече и повече. Опитвам се да не смогвам категорично, тъй като техниката се развива с чудовищна бързина, но си давам сметка, че съвременното образование в областта на киното и телевизията и във всичките области на изкуството, говоря за програмите на департамента, трябва да има връзка с предишни поколения и аз мисля, че една от моите цели и задачи, която се надявам да изпълнявам успешно, е да прехвърлям мост между поколенията и това, което е фундаментално във всяка една област. Нищо не идва на празно место. Има млади хора, които понякога си въобразяват, че всичко започва от тях. Много бързо разбират, че нещата не са така и че ако не стъпят на една база, солидна база, която поколение преди тях са изграждали, няма да постигнат нищо. Така че моята мисия като че ли е да изваждам най-доброто от поколение преди мене, които са градили фундамента на киното и на телевизията и да го пренасям към днешно време. Разбира се, за това ми помагат много моите студенти, които ме поддържат във форма и да съм в час. Между едно високо и голямо разглеждам по нива. Горе, то му минус 16 е добро, колкото е добро, в момента е много далеч. Едно от най-хубавите неща в програмата бяха и продължават да са практиките, учебните практики. 30 години вървеше, аз съжалявам, че спрях преди 2 години. Прочутата практика, тя е легендарна, школа Варвара, така наречената школа Варвара, в която пролет и есен водих по една седмица, 8 дена, студенти главно от трети курс на програма Кино и телевизия, при едно изумително место, при Димо във Варвара. Димо е легендарна фигура във Варвара. Щафетата пое сина му Добчо. Също последните години бяхме при него. Тези практики имаха няколко задачи. Официалната беше, че трябваше да се правят много филми. Там се правех в началото по 10, 15, 20 филма се произвеждаха от всяка практика. Моята скрита мисъл беше, че на това место, в което студентите са отделени от семейства, от работа, от проблемите, домашните проблеми, се занимават само с това, за което сме отишли и изграждат една общност. Общуват помежду си, забавляват се, тъй като съм убеден, че когато работят добре, те трябва и да се забавляват добре.
А нощите бяха... Аз се опитвах да удържа и съм се справял да не се случи нещо неприятно, някакъв инцидент, но не съм ги ограничавал да палят огнове на плажа, нощно време да имат и нощни снимки, да се веселят. Само съм внимавал да не се допусне нещо, което да помрачи радостта от това прекарване. Така че тази практика остави огромна следа в, може би, 20 випуска, които са прекарвали там. На настоящия първи курс правят 2 практики, които също изграждат общност. Те са като тимбилдинг и ги водя на различни места. Обикновено досега правех в Ивайловград и община Ивайловград. Сега мисля да сме с Гоце Делчев и община Гоце Делчев и там има много интересни обекти, както и Златоград и община Златоград и околните села. Една от областите, които искат най-квалифицирани кадри и са основата на всяко филмово произведение, това е драматургията. Не мога да не спомена програмата по кинодраматургия, която беше създадена в началото на новия век от Светла Христова, която е автор на няколко много сериозни труда за кинодраматургия, по които имам категорична информация, се обучават студентите по кино, където се учи в България. Това и в надпис и в Югозападния университет и на времето съществуващия за кратък период Варненски свободен университет. Тези фундаментални няколко труда са база, както казах, от която се обучават студентите по кинодраматургия и продължават и до този момент. Тя запълни липсващите специалности, тъй като, разбира се, режисурата, операторството, монтажа са основата на филмопроизводството, но звука, разбира се, сценографията, продуцентството, ние имаме всичките тези специалности. Но без драматургия няма нито един филмов продукт телевизионен. Без драматургия няма кино. Тоест без тази програма има липса при всички случаи. Но има специализация по кино, драматургия, и когато се появят кандидати, те обикновено са много мотивирани да се обучават за кинодраматурзи. Съществува специализация по кинодраматургия, където професор Светла Христова е основен преподавател и нещата там вървят добре. Теорията на киносценария дава професионална компетентност на всички създатели на филма. Не само на сценариста, но и на режисьора, на оператора, на монтажиста, на композитора, на всички създатели. Един от големите проблеми в българското кино е разказа, неумението да се води разказ. Това е нещо, което ми се струва, че е основна наша задача да обучаваме студентите така, че те да се умеят въз основа на съвременните теории и практики в сценарното писане, да изграждат разказ, който да е ясен, да е вълнуващ, да е динамичен и завладяващ зрителите. Кинодраматургията ще бъде винаги много важна специализация за студентите, по простата причина, че филмовия разказ в българското кино е изключително важен и той трябва да бъде такъв, какъвто е съвременния киноразказ. Изучаването на теорията на киносценария е за да възпитава вкус и чувство за композиция. Тя дава възможност грамотно да се построи сюжета, разказа да е разбираем и по някакъв начин да вълнува зрителите. Един ден Люди се прибра в къщи и каза: Владо Даверов се отказва от своя курс в средата на семестъра, идва и да спасяваш положението. И аз отидох. Това беше 4-ти курс, това беше курса на Валери Милев, на Светлю Драганов, Иван Трайков, Елена Христова. Стана така, че те ме харесаха и аз ги харесах и така случайно аз започнах. Обаче англичаните имат една поговорка, че за всяка случайност се усмихва Господ. Така че аз
много благодарна за тази усмивка на Господ, която определи професионалния ми и част от житейския ми път. Заварих в кинодепартамента хора, които познавам от киноцентъра. Великолепната режисьорка на детски филми Мариана Евстатиева Биочева, страхотният оператор Виктор Чичов, Христо Тотев оператора. Там заварих и моите приятели от студентски години Иван Георгиев Гец и невероятната документалистка Юлия Кънчева. Светла им памет на двамата. Те оставиха със своето присъствие, професионално и лично, дълбока следа в доста поколения от нашите студенти. В кинодепартамента заварих и моите колежки Правда Кирова и Невелина Попова. Освен тези колеги, които познавах отпреди, заварих Ангелина Василева. Великолепен колега, който е изучил френски, за да чете Лакан в оригинал. Нейните лекции са изключително любими на нашите студенти и тя разглежда кинодраматургията през оптиката на психоанализата. Много интересен аспект, който увлича и е актуален за доста хора. Ние създавахме програмата по кино и специализациите по кино в една атмосфера много творческа, много приятна и много колегиално. Това мисля, че се отрази на резултатите на нашата работа в лицето на успехите на нашите студенти, на тяхната реализация. Аз съм изключително благодарна за това, че в началото на програмата кинодраматургия бяха много важни фигури Александър Томов и професор Дюлгеров. Александър Томов, писател и сценариста, изигра доста определяща роля за мнозина от студентите. Професор Дюлгеров имаше един курс, който се наричаше "Сценария през очите на режисьора". И този курс имаше огромен успех, поради което ние поканихме професор Дюлгеров за преподавател и по режисура в департамента. Департамент кинореклама и шоу-бизнес е най-големият департамент в университета. Обслужвайки 5 програми с много специализации, това е една много тежка и административна работа. През всичките тези години до нас, имам предвид себе си като ръководител на департамент, Иванката Гец, светла му памет, който между 2001 и 2007 беше ръководител на департамента. Зад нас стоеше плътно една колежка, без която ние нямаше да може да вършим добре нашата работа. Това е Юлия Нанчева, която и до сега продължава да бъде секретар на департамента и съм сигурен, че всички колеги ценят нейното присъствие, нейната работа. Тиха, незабележима, без нея нещата никога нямаше да вървят толкова добре, колкото се случваха през цялото това време. В този начален период на създаване на програмите в департамента, нещо, което ми даваше много сила, усещах пълната подкрепа на ръководството на университета за това, което съм намислил да правя и правех. Това винаги ме е мотивирало в максимална степен да организирам силен екип около себе си, който успяваше да реализира всяка наша идея. Тази подкрепа съществува и до днес, без която ние нямаше да сме на това место, като департамент, на което сме в момента. Всяка година материалната база се развиваше все повече и повече, трупахме все повече и повече техника, за да стигнем до днешното състояние на нещата, в която студентите са собственици, мога да кажа, и работят с изключително качествена техника, за да стигнем до изграждането на радиотелевизионния център, което е материална база, мога да кажа съвсем смело, няма такава на Балканския полуостров. Университет не разполага с такава материална база.
което при всички случаи облегчава невероятно и помага по невероятен начин практическата страна в обучението на нашите студенти. Съществуването на този радиотелевизионен център. Намираме се в телевизионното студио на радиотелевизионния център. Това е най-голямата придобивка за студентите и преподавателите от програма Кино и телевизия. Една моя и на моите колеги дългоочаквана мечта, която се сбъдна най-накрая. Тук се осъществява връзката между аудиторната работа и практическите упражнения, които извършват студентите в това студио. Не мога да не спомена работата на професор Георги Дюлгеров с неговия майсторски клас, който вече 15 години води заедно с своята асистентка доктор Антония Милчева. Неговото присъствие в българското кино е безспорно, но той е един великолепен педагог, който предава своя опит на бъдещите режисьори. Тук трябва да спомена и присъствието на професор Петя Александрова, един от корифеите в българската оперативна критика и историк на българското кино, както и режисьорите, които работят и в това студио, преподавателите Лиза Боева, Бокалинов, както и хоноруваните преподаватели, но много известни режисьори, като Стефан Командарев и Ники Илиев. Мисля, че само техните имена дори привличат много от бъдещите режисьори. Разбира се, като оператор не мога да пропусна тук присъстващия и водещ редовно упражнение на студенти в студиото Ники Милев. Както и най-младия оператор, който влезе наскоро в програма Кино и телевизия, Ради Бадов. Разбира се, по-опитните и отдавнашни преподаватели като Боби Пинтев, като хоноруваните Мартин Чичов и Мартин Балкански, които са при всички случаи в елита на българските филммейкъри. Една от основните фигури, работещи в това телевизионно студио, това е главен асистент доктор Борислава Димова, като след малко ще влезе със своите студенти, за да реализира предаванията, които осъществява. Мисля, че и департаментът, мисля, че тази година е неговото 4-то или 5-то издание, както и ремейкът, са най-добрите, най-интересните, най-популярните продукции на студентите от програма Кино и телевизия. Аз съм възпитаник на Нов български университет. Място, което ме научи не просто на професионализъм, а на вярност към мечтите. В началото, моята работа като професионален режисьор, пътят ми лека по лека някак естествено ме върна тук, откъдето започна всичко. Бях тук, когато радиотелевизионният център беше още бетон и мечта. Заснех първото студентско телевизионно предаване, реализирах първото виртуално студентско предаване в условията на COVID-пандемията. Създадохме първия документален филм за историята на департамент Кино и телевизия, първия музикален телевизионен концерт, първото авторско университетско реалити ремейкът и първото научно предаване Департаментът. И навсякъде във всеки проект ме водеше една и съща тръпка. Тръпката да бъда първа. Всяка нова генерация студенти в Нов български ние не просто учим, а създаваме истински видими аудиовизуални продукти, които оставят отпечатък за своето време и изграждат професионалното самочувствие на бъдещите кино и телевизионни творци. Моята работа е възможна и благодарение на безрезервната подкрепа на създателите на департамент Кино и телевизия, които вярват в значимостта на практическото обучение. Редовно работим заедно в телевизионни проекти за Българската национална телевизия, като за мен е важно студентите и радиотелевизионният център на НБУ да вземат централна роля в продукцията, да бъдат двигатели, а не просто периферна помощ. Това е проект, който е вече 20 години. Телевизионно студио. Почна от едно студио, но с изключителната подкрепа на ръководството на университета и не мога да не спомена доктор Георги Текев, който застана твърдо за тая идея, тъй като тя е изключително скъпа за финансиране и за реализация.
радиотелевизионният център е институция, зад която стои една изключителна материална база, една 4-етажна сграда, в която има страхотно телевизионно студио с всичките съвременни технологии, използвани в него, радио, анимационно студио, киносалон, монтажни. Това е една огромна база, една страхотна инвестиция, която превръща образованието в тези области, които изброих, му дава изключително качество, тъй като студентите могат всичко научено в аудиторията веднага да го приложат в практиката, в тази реална работна среда. Така че това е един изключителен принос на Нов български в системата на образованието в нашите специалности. С тази страхотна материална база. Ние продуцираме, изпълняваме външни поръчки, продуцираме филми, телевизионни предавания, много големи проекти, така че от една страна тази продукция, която много често се излъчва в национален ефир, създадена от студенти и от преподаватели, представя възможността на Нов български университет в общественото пространство. Уверен съм, че благодарение на сегашния екип, средно поколение, те вече са 50 годишни, които бяха младите в началото на създаването на департамента, ще продължат да развиват най-доброто, което е създадено преди тях и с тяхно участие. Мисля, че този департамент, заедно с нашия университет, ще продължава да създава едни от най-добрите кадри професионалисти в България, които голяма част от тях се реализират и в чужбина. Убеден съм, че ние създаваме едни абсолютно конвертируеми, ако мога да използвам този термин, кадри, които се реализират в Европа и в света.